когато тренираме до тези часове, които са много важни. Но това ще го правим в движение. БНТ. Този аспект смятате ли, че ще се навали малко напрежение по отбора? На фона на всички промени, които се случиха в последните дни около вас, тренерския пост на ЦСКА, се съобрета ви... Аз не виждам напрежение. Се съобрета вежаващото беше дали. Що трябва да има напрежение? Ние сме професионалисти, аз съм подготвен, отборът ще бъде подготвен. Това е едно дерби, което чака цяла България. Какво по-хубаво това? Това е един празник. Аз така ги разглеждам нещата. Ние трябва да отиваме на матчи да подготвим футболистите и всички, ние и треньори, и публика, и вие журналисти, да се наслаждаваме един прекрасен двубой. Канал 3. Ако използваме един ваш израз от преди години, къде и отията сега? Отлепили се от дъното, ако е било... Нещата седят по друг начин. Нещата седят по друг начин, така че може би не е уместно да даваме този пример. По друг начин седят нещата. БНТ. Отпуснахте да решите мача много по-рано и се наложи накрая, колкото и да не типично се сега, да общо ли да сте притеснени. Защо? Защото не решихме мача по-рано. Така. Това е точно така. Играхме добре, създавахме много положение, което ме радва. Винаги съм казал, че когато създаваме положение, ще вкараме и голове. Ако не създаваме, няма начин да вкараме. Наистина след 2-0 имахме може би 3 или 4 положения, където затваряме матча. Не се получи и както и стана, когато ни вкарат гол, става 2-1 инстинктивно. Последните момента започваш да играеш отбранително. Въпреки всичко направихме 2-3 контратаки добри, от които също Мореш, мисля, че имаше дуспа. Не можах да видя, имаше футболисти, ще го погледна. Тоест, прибрани, защитавайки си, но гледайки към противниката врата. Господин Пенев, ще внимавате ли вече какво говорите на пресконференции, защото не се знае коя комисия заседава? Аз винаги внимавам и дано тези, които ме слушат, да се отварят и добре ушите. Първо, аз не мисля, аз ще разгледам документ, аз съм ги разгледал, защото мене ми го разказаха. Не си спомня да съм обиждал съдиите. Мисля. Да, съгласен съм. Има моменти, когато съм малко краен, по-остър, но ситуацията го изисква. Няма как да си замълча. Трябва да го разкажа с истинските думи. Това са факти. Не мисля, че съм се объркал. Може да съм прекалил, но не съм се объркал и това е истина. Както кажа, в момента трябва да внимавам да ви някоя комисия да заседава. И това е нищо повече. Нищо повече. Иначе как да протичат през конференцията? Задаваш ми въпрос, аз мога да ти кажа, всичко е точно. Следващия въпрос. Всичко е точно. И ставам и си тръгвам. И приключвам. Защо? Каква е ползата? Каква е ползата от това нещо? С продължение на моя въпрос, днес Венци Стефанов каза, че ти и Барбатов няма да може да се справите. За какво говорим? За българския футбол. Приключи темата. Говорим за ЦСКА. Тази тема, задавахте един-два въпроса, приключваме, остава настрани и има време кога да говорим. В момента е ЦСКА. Това ме интересува в момента. Росен, заповядай. Знам, че не обичате да се връщате назад, тогава да гледаме напред. Какво и колко надгради ЦСКА в мача днес спрямо този, който мина във Варна? За краткия период. За краткия период това, което искаме да покажем във Варна, беше идентично с това, което се показа днес. По някакви причини. Пак казвам, не можахме да го покажем. Днес го показахме в по-голям мащаб. Да? Рано е, нали, за да се получи това, което искам от самото начало, но имаме време и това ще, наистина, пъзъл ще бъде подреден. Канал 3. Справиха ли се съдиите днес? С оглед на това, което казахте, и съмнението за дуспата? Ако има отворена комисия, внимавай, глобата ще поемеш. Аз мога да отговоря. Както и той, като ме пита и за Венци Стефанов и така нататък. Те да не би да се справят прекрасно в момента. 15 години. Така че промяна, ново начало. И то промяната трябва да е революционна. Това имам предвид. Давайте нататък.
Тема спорт. Какви са ви впечатлението от представянето на Турицов, който дебютира още в Елича за ЦСКА и от Евандро, който се първи да беше титуляр, и това е непривична за него? Напротив, не е непривична за него. Отзад напред. Не е непривична, защо? Аз веднага ще отговоря. Аз разговарям с абсолютно всички футболисти и аз знам всеки един на какъв пост е играл при това. Това, че България е играл само като централен нападател, означава, че Евандро не може да играе в ляво. И това направи точно. Днес и направи много силен матч. Както той, така и всички останали. Турицов, разбираше. Нов футболист. Нов футболист. Запази го във Варна. Тук исках да му дам шанс, давах му шанс и младите се справиха добре. Аз трябва да ги видя тези момчета. Изиграхме само един приятелски матч, това ми е втори матч. Аз не съм водил подготовката, така че аз това трябва да направя в официалните матчове. Тренировката е друго нещо. Бенете, Радо. От случайното днес на дисциплинарната комисия става ясно, че всъщност вие сте назначен от ЦСКА като помощник треньор. Кога ще се промени това и каква е причината да е такава позицията? Когато клуба разтрогна с предишния старши треньор, тогава минавам в тази позиция. Нито нещо ме притеснява, нито има нещо нередно, законно и така нататък. Да, се очудвам, че толкова късно са изнесли тази информация. Но нищо, тук съм и отговарям. Може би, защото на официална е сайт, като става като старш. Това е малък проблем. Това е ми търсил отбора да добре, да тренират добре, да тренираме правилно, целесообразно, рентабилно и да играем добри мачове. Това е за мен и да са здрави футболистите. Да са здрави футболистите. Заповяде. Именно по темата са здравите футболисти и малко информация за състоянието на Ангел Лясков. На преглед е в момента. Сега ще ми формират като сляза. Почиваме, утре има възстановителна тренировка. Ниско натоварване, така че аз лично вярвам, че всички футболисти ще бъдат подготвени за неделята. Тези, които могат да играят, разбира се. Бенете, Росен. Син Бенек, ясно е, че сте винаги нагоре напред за победа. Винаги демонстрирате самочувствие и не се притеснявате, така казвате. Наистина ли няма нищо, което да ви притеснява в следващия противник Левски? Наблюдавал съм мачовете на Левски и на подготовката и това, което игра до момента. Имам доста информация. След този матч вече започваме да работим за конкретно вече само единствено за вечното дерби. Така че имат добри футболисти, имат силни страни, но имат и слаби страни, както всеки отбор. Канал 3. Господин Пенов, след контролата за Сетър казахте, че не сте сигурен дали отборът ще бъде готов по най-добрия начин на мача с Левски. Сега по-оптимистично ли сте на справя? Не съм казал точно така. Окей, но аз съм убеден, че към момента на мача отборът ще бъде подготвен по най-добрия начин. Тема спорт. Имате ли притеснява някои грешки при изнасянето на топката, така може би чурбаджийски първото по време или някакво някакво? Не, добре сме в изнасянето, просто има един тънък момент, когато изнесеме топката по-бавно, паса е по-слаб или по-лег, тогава идва проблема. Когато изнасяме добре, с остри пасове, нещата се получават. Бенете, Радо. 5 точки разлика с Лудогорец. Завръща ли се ЦСКА в титлата за шампионство? Аз съм възпитан в школата на ЦСКА и след това, като съм играл по други отбори, да играем само единствено за победа. Ние винаги ще преследваме победата. Говорим конкретно за ЦСКА в момента. И още повече, когато аз съм треньор. Винаги играем за 3 точки във всеки един матч. Други въпроси, колеги? Каква е програмата до мача с Левски? Нещо по-специално или не? В смисъл? Те футболистите не знаят още. Аз за това ви питам вас, иначе да питам футболистите. В това посока, по-точно. Ще могат ли да дават интервюта, пресконференция? Вижте, аз не спирам абсолютно никой да дава интервюта. Ето Ина тук, минавате през смисъл, разговаряте с нея, с администратора, не знам точно как се случва. Аз съм дал разрешение да се говори.
Но не непрекъснато и не със всичките и не по всяко време. Тоест има някаква рамка, която трябва да спазваме. И това е нищо повече. Стикува се с нея, нещата са... Те са на разположение. Един говори английски, друг говори португалски, български, горе-долу там сме. Така че трябва да сте подготвени с преводача на тон, ако знаете отлично. Руски? Няма разнаци. Не, всичко разбирам се добре. Е, вратаряка, на какъв език? Говори български, добре, разбира и окей. Сега ако е сложна тема, ще говорите на руски. Се ми се струче. Така. Добре, благодаря ви, колеги. Лека вечер. Лека вечер. Чао.